Благословен е нашия Бог сега, винаги, во веки веков. Амин. Во Йордане крещајущо се Тебе, Господи, човеческо яви се поклонение. Родителе Бога свидетелствуваше Тебе, возлюблена го Тя Сина именуя, и дуби Неговие, известоваше словесе утверждение. Явлеся Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Който живее под покрива на Всевишния, той обитава под сянката на Всемогъщия и казва: Господу, Ти си мое прибежище, защита моя Бог мой, който се уповавам. Той ще те избави от примка на овец, от изтребителна пораза. С перата си ще ти осени и под крилете му ще бъдеш на безопасност. Ще ти ограда е неговата истина, няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която ни те денем, от ходещата тъмата язва, от заразата, която посушава популатне, до теб ще паднат 1000 и 10 000 тебе отдясно, но до тебе няма да се приближи. Само ще гледаш с очите си и ще виждаш отплатата на нечестиците, задето Господ каза, задето ти каза: Господ е мое упование, Всевишния си избрал за твое прибежище. Зло няма да ти се случи, язва няма да се приближи до твоето жилище, защото ти заповяда на ангелите си за тебе да те опазят във всички твои пътища. Ще те понесат на ръце, да не спънеш камък краката си, аспида и васили ще настъпиш, в измей ще тъпче, задето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото познае името ми, ще повика към мене и ще го чуя, с него съм скърби, ще го избавя и ще го прославя, ще го наситя с дълги дни и ще му явя моето спасение. Христе, както с Твоето влизане в дома на Захей стана спасение на неговия дом, така и сега чрез влизането на Твоите свещенослужители, а заедно с тях и на светите Твои ангели, дай мир на тая училищна сграда, понеже си единствен човеколюбец. Премъдро, за да станем прави с благовение, да слушаме Светото Евангелие, мир на всички. Те се чете от Светото Евангелие според евангелиста Лука. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме. По това време Исус влезе в Иерихон и минуваше през него. И ето някой се на име Захей, който беше началник на митарите и богат човек, искаше да види Исуса, кой е той, ала не можеше от народа, защото беше малък на ръст, и като се затече напред, покачи се на една смоковница, за да го види, защото щеше да мине оттам. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре, видя го и му каза: Захей, слез по-скоро, защото днес трябва да бъда в дома ти. И той бързо слезе и го прие с радост, и всички, които видяха това, зароптаха и казаха: отби се прегрешен човек. А Захей застана и рече Господу: ето половината от имота си, Господи, давам на сирома си, и ако от някого нещо съм взел несправедливо, ще отплатя четворно. Тогава Исус рече за него: днес стана спасение на този дом, защото и този е син Авраамов, понеже син човечески дойде да подири и спаси погиналото. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Помилуй ни, Боже, по великата си милост, молим Ти се, чуй ни, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мир, здраве и спасение да изпрати Бог своето благословение на тази училищна сграда, на своя трапезин и целият, който работи с него, но ние, които ще работят тук, да им проводи своят ангел милостив, предпазва, запазва ги от всяко зло, наставлява ги към проявление на всяка добродетел, да изпълняват Христовите заповеди, да се запазят от глад, пагуба, земетресение, наводнение, огън, меч, нападение на другородци, от всяка смъртоносна рана, да им дарува здраве, да ги огради с дългоденствие и във всичко успехи. Господи, чуй ни, помилуй.
Господи, помилуй, Чуй ни, Боже, спаси наше пование на всички живеещи по цяла земя и уния, които нарече молето. Милостив бъди, Владико, за греховете ни и помилуй. Защото си милостив и човек полюбен Бог, на Тебе Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега винаги във веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, който си благоволил да влезеш под покрива на Захея и се станал спасение за него и за целия му дом. Сам ти сега пази невредими от всяко зло. Тия, които са пожелали да работят тук и които чрез нас недостойните ти пренасят молитви и просби, благослови тях и това училище. Опазвай винаги живота им от злоумисли и им давай в изобилие чрез Твоето благословение всички Твои добрини за полза. Огради ги с Твоя страх и ги запази невредими от съпротивителните сили и изпрати Твоето благословение от висотата на жилището си. Благослови и умножи всички духовни знания, които ще придобиват учениците в това училище. Защото в Твоя власт е да ни милваш и спасяваш, Боже наш, на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Господи Боже наш, погледи милостиво към молитвата на нас, недостойни Твои раби, изпрати благодата на Пресветия Твой Дух върху този елей, да го освети и да служи за освещаване на тази училищна сграда и за прогонване всяка вражеска сила и сатанински замисли. Защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко, за това на Тебе слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, Ти си ни заповядал да се трудим, за да изкарваме на същия си хляб и да удовлетворяваме нашите телесни и духовни потребности, но не всяко наше дело и предприятие според нашите слаби човешки сили. Сам Ти си казал, че без Тебе не можем да правим нищо. Ти помагаш на всички, които с вяра Те призоват. Затова и тези Твои раби, Веселин и колектива от учители и всички, които работят тук, които предстои важно и трудно дело, предстои да го започнат, прибягват към Твоята божествена помощ, за да могат, като го свършат в Твое име и с Твоя подкрепа, и за своя полза и за Твоя слава. Посочи им прочее, Господи, пътя, по който трябва да вървят, бъди винаги с тях, укрепи ръцете им, помагай им и отстрани от пътеките им всяко дяволско ухищрение, всяка спънка и нека успешно преодолеят всяко затруднение, тъй като познаят Твоята сила, да прославят името Ти през всички дни на живота си. Амин. Благоденствие, милищи и здраве и спасение во всем Бога, по спасение подаш Господи раба Твоего Веселин, всех зде присутствующих, всех зде трудящих се, и со всеми сродникови, и со храни на многая лета. Да си изпеем да го пишем. Многая лета, многая лета, многая лета. Христос, истинският наш Бог, по молитвите на своята пречиста и непорочна свята майка, на свети Йоан Кръстител, чиято памет честваме днес, и на всички свои свети, да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Благоденственно и мирно е житие, здраве же и спасение, и во всем благо е поспешение. Подаж
подажда, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани го на многая лета, многая лета, многая лета, Благоденственное и мирное житие, здраве же и спасение, и во всем благое поспешение подажда, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани го на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета.